предстоят избори. Според социолозите, следващия парламент ще е многопартиен и едва ли ще успее да сформира някакво работещо правителство. Според много от политиците, които сега се гласят да влязат в парламента и да вземат властта, обаче това не е така. И са готови да направят една огромна обща коалиция, като я обосновават с това, че ще е срещу Борисов, срещу ГЕРБ. Добре. Ние лятото видяхме такава коалиция. Те имат, разбира се, своето право да обясняват сношенията си по какъвто искат начин, но лятото видяхме една такава обща коалиция, която трябваше да е срещу ГЕРБ и срещу корупцията. Тя обаче произведе резолюция в Европарламента, насочена не срещу правителството, а срещу България. Защото това правителство така един, че си отива, но резолюцията и по-специално текстовете, които ни призовават да признаем македонско малцинство у нас, несъществуващо такова, си остават. И те ще бъдат обект, инструмент, чрез който ще се оказва натиск на следващото правителство, каквото и да е то. Това постигна това общо обединение, в което в Европарламента се включиха Демократична България, БСП, ДПС, а в България бяха подкрепяни от протестарите, Отровно трио, Манолова и тем подобни. Постигнаха резолюция, която ни подканва да признаем сепаратистската организация ОМО и Линден. Защо е важно да се припомнят тия неща? Защото голямата цел на някои политици е да ни разделят. Да ни разделят на българи, турци, цигани, ако може и на македонци. Ако нямаше ограда по българо-турската граница, щяха да ни разделят и на българи, турци, македонци, цигани и африканци. Искат да ни разделят, както виждаме, и на хетеросексуални, лесбийки, гейове, бисексуални, интерсексуални и куир лица. Искат да ни разделят и на русофили и американофили. Само че в това българският интерес отсъства. И логично, защото един разделен народ няма общи цели. Той има всякакви други цели, но не и общи. Един разделен народ е лесно контролируем. Това е в основата на идеологията и на идеологията на разделение. И предстои все повече да ви разделят. Защо темата е не на руския, не на американския, да на българския интерес в Северна Македония? Защото този проблем предстои да се решава. Тези дни, какво стана? Един сръбски лидер в Северна Македония заяви, че българите са фашисти и са извършили геноцид. Става въпрос за лидера на Демократическата партия на сърбите Иван Стилкович. Сега, няма да коментирам толкова обидите и лъжите на това лице към България, само ще ви кажа, че въпросния беше хванат от северномакедонските служби за сигурност, че работи за сръбски и руски интереси. Той и негови приятелчета проникнаха на 27 април 2017 година в северномакедонския парламент, където набиха северномакедонския премиер Зоран Заев, един човек, който в миналото си стана популярен с антибългарска кампания. Впоследствие опита да се направи на приятел на България. Набиха го, рестартираха го, така да се каже. И сега се продължи с антибългарската кампания. Само че за тази антибългарска кампания, както ви споменах, стоят определени интереси. И след този бунт в Северномакедонския парламент се оказа, че стоят сръбски агентури, руски агентури, като идеята на Русия е да обвърже Северна Македония, да я даде на Сърбия, на Гърция и да я направи зависима от свои енергийни проекти.
Това не е тайна за никого. То беше оповестено. Разбира се, сега много хора се опитват да го забравят. Въпреки това, американците ни казаха, веднага след като България наложи вето на Република Северна Македония за Европейския съюз, какво ни казаха? Че са разочаровани. Разочаровани били, представете ли си, милите. От какво са разочаровани? Че не искаме да вкараме политици, които са руски и сръбски агенти в Европейския съюз, да работят срещу България, срещу българските национални интереси. От това ли са разочаровани? Всъщност, с това си поведение, нека да покажем изявлението на Съединените щати, новата администрация на Байден също е разочарована и ще работи за това да ни натиска да вкараме северномакедонците в Европейския съюз. За това си поведение те си гледат своя интерес в Америка. Искат, представят си, може би, че ако вкарат Северна Македония в Евросъюза, могат да повлияят на това да прокарат и свои политики там. Само, че нас това какво ни огрява като цяло? Не ни огрява нито руски, нито сръбски, нито американски интерес. Затова трябва да гледаме нашия интерес. Да се надяваме, че следващото правителство ще го прави, но аз ви изборих, че част от тези, които се гласят за властта, миналото лято, а ние помним какво направиха миналото лято, направиха една резолюция срещу български интерес, в полза на сръбско-руския и на американския. Тези хора винаги са се интересували от своя интерес, великите сили. Това е съвсем естествено. Ако ги питате, обаче, нали, твърдят, ако вкараме Северна Македония в Европейския съюз, те ще се променят. Ми добре, бе, тогава вкарайте Северна Корея в НАТО. Предполагам, че и те ще се променят. Друг път. И с това завършвам темата. Ако някому се струва много абстрактно, аз не говоря да бъдем срещу Русия или Щатите. Говоря да бъдем партньори, а не поданици на тези велики сили. И ще ви дам пак два примера, които ги давам винаги. Въпреки, че даваме безплатно на американците да ползват наши бази, си платихме на пазарни цени изтребителите. Въпреки, че купуваме от Русия за милиарди ядрени реактори, си плащаме и скъп руски газ. Защо? Защото сиренето е с пари, приятели. Пазарна икономика. Това, кой се бие в гърдите, колко обича чужда държава, няма никакво значение за политиците на тази чужда държава. Има значение за населението на българската територия. Всъщност, нека да не бъдем население разделено по всякакви принципи, нека да бъдем народ. И това ви призовавам, независимо кой вземе властта, вие следете за българския национален интерес.